Редно е да започнем от резултатите. И моля да не се притеснявате, няма да повтарям числата, които от няколко дни се въртят всички издания във всички телевизионни екрани. По-скоро ще използвам малкото време, което имаме, да се опитам да направя анализ. Но преди това искам да кажа друго. За нас тази победа е важна. Всяка победа е важна. Защото се случи след години опити на голяма част от политическата система и част от държавните институции да фокусират усилията си за унищожаване на политическа сила, които очевидно се оказаха неуспешни. Повтарям, очевидно се оказаха неуспешни. И това се маркира и от резултат. Също така искам да напомня, защото като че ли на моменти се забравя или има опити да бъде внушено нещо друго, първи е първи. Другият е с 1% разлика. А не с 10 пъти повече. Втори е втори, трети е трети. В това състезание си има ред. Няма да показвам карта на страната. Това е травматичен жанр. Но ви моля да обърнете внимание, освен всичко друго, и на изборната география. Като за нас от особено значение е връщането на подкрепата в градове, където е трудно да се каже, че сме се представили убедително на местните избори. И тук ще маркирам. Варна, Видин, Пазарджик, Благоевград, Шумен, Добрич, Русе. Градове, където печелим. Всъщност, това е още един аргумент на една опорка въртяна години наред. Че добрите ни резултати в районните страната се дължали на това, че имаме присъствие в местната власт. Очевидно е, че може да показваме добри резултати и когато нямаме присъствие в местната власт. Подобен анализ може да направим и за София. Фактът, че печелим 9 района. Банкя, Нови Искър, Надежда, Връбница, Люлин, Подуяне, Кремиковци, Сердика и Панчарево. Което ние категорично го отчитаме като сигнал за връщане на подкрепата. От огромно значение е преференциалния вот, защото той показва персоналната подкрепа и качеството на кандидатите, които сме излъчили. Давам пример в директен сблъсък колегата Назарян в конкуренция с госпожа Бориславова има 1000 преференции повече. Още по-впечатляваща е челният сблъсък на Георг Георгиев и Кирил Петков в Перник, където Георг има 2 пъти повече преференции, почти, от господин Петков. Интересен е анализът по общини, не само по избирателния район. В 174 общини, повтарям, 174 общини, печели ГЕРБ СДС. В 77 Движението за права и свободи, в 8 Българската социалистическа партия, Възраждане в 3, продължаваме промяната, Възраждане в 4, продължаваме промяната в 3. И тук имаме добър повод за анализ. Защото ако броим резултатите в София за победа, другите две общини са Хитрино и Грамада, които категорично се оформят като центрове на либералната общност. Толкова за анализа. При допълнителни въпроси всички числа са тук. Момент. Заповядайте, колега. Минете напред на място, защото после... Шмугни се от някъде. Как не ти дават? Моля ли да правете път на колегата, след това ще ни обвинат нас в нещо, което не е вярно. Анализът е ясен. Искам само на анализаторите да кажа, че ние още в деня на изборите казахме, че след като излезат резултатите, вчера за евро изборите, днеска за парламент, тогава ще говорим. Защо? Защото ако бяхме дали брифинг вечерта, както искахте вие, ние имахме над 80 депутата.
Затова е хубаво да стане практика, след като излезат резултатите, тогава да се правят анализи, а не да се коментира защо не се говори. И защото има трансформация от системата, по която избирателната, за мен е несправедлива, защото има градове, в които стават депутати с 400 или 300 гласа, а с по 5-6 хиляди неизбран човек от приема нашата партия. Това преразпределение получава този резултат. Второ, да кажа, че над 10-11% за двата избора разлик в други години, в нормалните години, означаваше абсолютно мнозинство. В най-тежката битка, която сме водили с БСП, бяхме тогава 33 или там някъде, БСП бяха 27. И това се водеше категорична победа. С няколко процента разлики се считаше категорична победа и задължително се правеше правителство. Сега сме над 11%. Виждате разпределението в общините. И ние си задаваме въпроса, ще има ли правителство или няма да има правителство. Много са ми интересни колегите, особено от по-малките партии, които още в първия ден бързат да кажат първо, че няма да участват в правителство и второ, че трябва да има правителство. Едно и също изречение. Да кажат, че са паднали, но ще поведат народа на революция. И че те могат да говорят от името на народа, но победителя не може да говори. Добре, ние не го и правим. Има два варианта. И за да се включа в общия хор, нали, срещу социолозите, аз само бих молил, дори ако приемат колегите от другите партии, последния месец да няма социологически проучвания. Това не изигра много лоша шега. Защото месеци преди изборите, новините, излизането на социологическите агенции познаха за нас. Но дадоха възможност на голяма част от нашите избиратели топлото и хубаво време да го използват по друг начин. Защото въобще вие не говорихте за битка. Битката беше и заглавията и бяха за второто място. Всички от нашата партия мислеха, и то така и се случи, че победата е категорична. Какво мислиме да правим? Тук действително е времето за държавници. Не е време нито за самохвалство, не е време нито за егоцентрици. Не е време и за противоборство между институции. Отнасям се с голямо уважение от казаното от президента Радев, но той също е част от тази държава. Последните три години огромна част от времето бяха номинирани от него и правителство. С неговата благословия. Стефан Янев, Пепе, Кирил Асен, Денков, като служебни министри, направиха партия и участваха. Сиреч, не съм съгласен с тези, които казват, че се задавал нов проект. Или видите ли какво ще да се случи? Не. Ние знаеме, видяхме и си спомняме министрите, които излъчваше. Сега не може да се преборят за Бойко Рашков в Перник. Те са Шишков, Демерджиев. Знамена. От кой са излъчени? Кой им даде път в политика? Катамарани, кораби. Не помните ли? Кешове. За друг кеш говоря. Те времена все едно сте ги забравили и сега извиждаш, се прераждаме. Напротив, аз съм за парламент, правителство, президентство по общите национални въпроси да има разбирателство. Как е правилно според мен да се подходи. Защото пак всички казват, не може да се направи правителство, няма и не искаме да се ангажираме, ма да не се ходи на избори. Да, но тази система на преразпределение на гласовете ни даде 11% разлика, но един депутат по-малко.
И сега пак всички казват, ами той Бойко да се оправя. Така. Затова се обръщам към всички лидери на парка. Ултимативното говорене, бидето в гърди, сърдитите, дезертиралите, не е време, защото виждате, света е в война и пред голяма война. Ако политиците, мъдреците в света не намерят, и днес в Италия, G7, дано намерят. Дано намерят противодействие, дипломация и успокоят света. Ние сме били свидетели на карибски кризи, били сме свидетели на какво ли не, но действително сега времето е за мъдри мъже и жени. Разбира се, не бих пропуснал, понеже те много обичаха да говорят за умните и красивите, че нашето и по-умно и по-красиво. И Деница ги би, и Тавенушка ги би. Така че и тази мантра, па за нас с Дончето не говори. Не, то е показателно и моята битка с Сен Василев, защото обичахте да изнасяте и тези работи, когато бяха ала-бала, нали, се правиха тези неща. Хубавите неща винаги идват от Запад за България, затова Западна София. Така обиколихме от към Кремиковци. Въпрос на време, всички да разберат и какво са направили в София. Въпрос на време, защото мисля това вече 6-7-8 месечно управление на Терзиев е пълна катастрофа за града. Освен проектите, по които ние работим. И метрото, разбира се. Какво трябва да се направи? И как ще постъпиме ние? Това го обсъдихме с партията. Ще излъча преговорен екип и се обръщам към всички колеги. Това ще бъдат колегите, които са тук с мен, Теменушка, Рая и Деница. От понеделник ще свържеме, ще поканиме лидерите на всички партии, защото темите са две. Едното е правителство, другото е парламент. И ако може да се сложат на една плоско, за да се работи паралелно, поради изострените отношения между лидерите, мисля, че би било работещо. Разбира се, цялата кампания, тук президента е прав с черния пиар. Гледахме се по билбордове и народа отговори на въпроса. Но е тук ми бяха служили, то още стои май билборд. Денко Борисов Делян. И народа отговори. Сам може да ги остават и напише. Първи, втори, трети. Отговори на този въпрос даде народа. Това мога да ви кажа. Правителство ще има, ако премиера е от ГЕРБ, защото заслужава. Аз няма да се кандидатирам за премиер, просто за да можем да успокоиме възможностите за преговори. Считам, че ако има отговорни държавници, които да не стоят отстрани и да се подхилпват, защото когато преди няколко месеца ви казах, че ние коалиция с ДПС няма да направим. Колегите не бяха почтенни, защото от 9-10 месеца, когато работехме, всички работехме с ДПС. И то как го работехме? По всички важни теми си слагахме подписите, напомням на журналистите. Бойко Борисов, Кирил Петков, Делян Пеевски, Христо Иванов. Или когато беше за плажове или за нещо друго. Кирил Петков, Бойко Борисов, Христо Иванов. И внасяхме в парламента. С подписите си, с имената си. Всички сме се възползвали един от друг, за да може да работи парламент. Дете се вика от кухнята да ви кажа, защото не бяха прави. Цялата им кампания мина по този начин през месеците на избори. След разпуска, то не се разпусна, след като се разделихме в парламент,
Аз нямам нито един телефонен разговор, нито една среща с Делян Пеевски. Всеки си отиде по районите и се бихме, стигаха до физически бой нашите избиратели. А в същото време в центъра на София се прокламираше точно обратно. Не е почтено и не е правилно. Единственият шанс да има правителство е всеки да надмогне егото си, да се направи експертен кабинет. Той трябва да е доминиран по важните министерства от ГЕРБ. Особено премиер, външен министър, отбрана. Това дават резултатите от изборите. И ако може с отговорните политици да влеземе в диалог и да се намерят най-добри експерти, в първия мандат единствено възможен да се състави правителство. Не се ли състави правителство с партията победила над 10-11%, експеримента с втория, третия, петия няма да се повтаря повече. Сиреч, всички колеги трябва да знаят, че диалога, компромисите, експертите са в първия мандат. Другия изход е септември на избори. Всички повтарят колко би било пагубно и лошо. Или октомври, или когато президента назначи. Не знам. Хората имат нужда от правителство. Нашите евроатлантически партньори имат нужда от стабилно правителство. Ние сме на вратата на сухопътен Шенген за еврозоната със сигурност, защото съм водил тези разговори с нашия водещ кандидат и тук е място да кажа, че нашата партия, Европейска народна партия, категорично срази всички останали и страховете или самодоволните констатации, че крайно десни, еди какви си, с изключение на Франция, не се сбъдна. Моите приятели от ХСХДС биха двойно алтернатива на Германия. И между другото, Германия е един добър пример. Понеже с Фридрих Мерц, с моите приятели, като говори, казвам, а вие толкова голяма е разликата между вас и Шолц, що не правите предсрочни избори? Като при нас. Нали, ние сме страшни демократи. По 130 милиона на всеки 5-6 месеца даваме. Тока германците не обичат това. Те избират и след 4 години, ако са се справили, гласуват пак за правителство. Не са се справили, има опозиция, идва тя на власт. Ние трябва да се опитаме задълго да направим правителство. Защо? Защото освен тези клиширани теми, ако сега чукнете и видите, фискалния резерв е 6,5 милиарда. Колко пъти ви предупреждавах през месеците за това? Колко пъти, като казваш Бойко да се оправя с 6,5 милиарда в фискалния резерв, където махни 3,5-4 не могат да се пипат? Това са факти. Вие сте грамотни, можете веднага го проверите. Тук въпроса не е, пак казвам, в други години с такава разлика днес щях да обява правителство. Сега трябва да се е време за държавници. Преговорен екип, експертен кабинет, тези три направления. Премиер, външни и отбрана. ГЕРБ задължително трябва да е министър, ако има кабинет. Това е нашето решение като партия. Готови сме на компромиси, готови сме на диалог, готови сме на разговори, защото сега се трансформира цялата икономика на Европа в военна индустрия и имаме огромни възможности там като държава. В земеделието, в сигурността. Да не говориме какво още може да се направи по регионите. Колегите в програмата са го заложили. Аз друго мисля, че... Не ви чух. Аз няма как да обясна за трети път на ГЕРБ, че категорично ще се печелят изборите, а ще слагаме премиер от други партии. Затова казвам, това е
което ни се полага като победители. Другата ръка не е едната, двете им дава. Да се направи експертен кабинет. Моите и двете ръце са протегнати към всички, както чу. Защото с другите можем да работим, да се по комисиите в парламента, по избор на ръководство на парламента, да успокоиме държавата и хората, да нормализираме с президентството отношенията, един диалогичен премиер. Господин Борисов, рискувате ли да влезем отново в месеци без зрение с този преговорен екип, отново съставен от само дами? И криете ли се по някакъв начин за този преговорен екип? Ще допълня само Мария Габриел дали ще участва в него. Мария Габриел няма да участва в него, както виждате. Казах го няколко пъти, защото тя има друга работа, с други неща се занимава. До сега беше с нас и взимаше решения заедно с нас. А вие лично не вземете папката с мандата като победител? Все пак разликата не е малко и между първия и втория. Криете ли се в преговорния екип? Доста такъв въпрос, който според мен не ви отива, но така сте решили, така сте го задали. Аз искам да се случи правителство и след преговорния екип, да се срещат лидерите, когато има какво да се прави. Сега какво да си говориме, ние още сме под напрежението на изборите. Затова дамите, и това аз говоря за седмица време, защото в момента, в който ни се връчи мандата, няма никакъв проблем да отида да го взема. Следващите 7 дни трябва да бъде гласувано от правителство. Или директно трябва всички да знаят, че отиваме на избори. И ако аз днеска кажа, аз ще вода всичко, ще получим обратна реакция, защото те още не могат да приемат това, което видяхте зад гърба ни. Те до последно си мислиха, че им се полага всичко. Те сега още за това ходят по селата и по гората. Защото още не могат да осъзнаят, че заради един вътрешен министър няма правителство тяхно сега. Разбира се, сме готови. Имам, те самите казаха, че дори опозиция, аз не ги съветвам, но тяхна работа е да се водят преговори, защото, повтарям, света е много разделен. И то стана клише вече евроатлантизма, но нека да речеме, ние с Брюксел, с Вашингтон, с нашите партньори, не случайно, само в България, дойде и председателя на победителя в Европа, Манфред Вебер, с кандидата от ЕНП, Урсула фон дер Лайен. Ние имаме рядък шанс с правителство. Плана за възстановяване, вече парите се губят. Страшно много милиарди са загубени вече вследствие този 9-месечен експеримент. Нека и те да понесат това, което аз понесох. Победител на изборите с един министър. Лесно ли ми е било да обяснявам на партията или на Соня и на колежката й? Защо така? Еми защото това беше единственият начин да има правителство. А сега единственият начин да има правителство е този. Друг начин няма. Късното в обкръжение създавате един изкуствен елит на ГЕРБ. Погледнете към провинцията, имате кметове като Живко Тодоров, като Димитър Николов. Ето до вас седи един кмет, който се превърна в конфуция на ГЕРБ. Имате ли на ум вече, кой ще предложите за председател на парламента? Имам, но понеже той излиза първо спи, за сега съм го заключил само в моята глава. Дека и колегите я питат. Слушам. Господин Борисов, може ли да кажете кого ще предложите за министър? Само да отговоря, за да... партньорите си още в понеделник. 10 секунда само. Всички евроатлантически партньори, даже сега точно като влизах Роберта Мацола, се обади. ГЕРБ в момента и възможността да имаме стабилно правителство, след тази победа и в този размирен свят е действително в очакването на всички наши партньори. В Европа, в Америка,
Навсякъде. Благодаря. Слушам ви сега. Господин Борисов, кого ще предложите, след като сте обсъдили с партията си и на партиите с на лидерите, с които ще преговарят преговорния ви екип от понеделник за премиер, защото със сигурност ще ви питат кой ще поведе това, този кабинет, който искате бързо дълго да работи. Мисля, че не е коректно и не е в полза на преговори от вас да разбират, а в същото време да им казваме, че ще обсъждаме. Ние ще предложиме варианти и то за това се водят преговори. Да си седнат, да си преговарят, всеки си каже какво, как, да намериме компромиси. Много участник на политическата сцена, партия Величие. Изненадали сте от техния висок процент? Не, аз не можем да изненада нищо вече в българската политика, защото, примерно, действително има озадачаващи неща. Вълни и след това падения. И то огромни падения. Огромни вълни, огромни падения. Вие помните, само преди 6-7 месеца госпожа Ваня Григорова щеше да стане, ако не бяха ала-бала нещата, кмет на София. Сега не мога мина 2%. Как си ги представяте? Защо? Това са много въпроси. И аз ще ви го обясна по един начин, който мисля, че най-много хората ще го разберат. Петък е Европейското първенство по футбол. Ще има милиарди зрители на първия матч. Момент. Нали мога да си изкажа? Аз не задържам никого. Аз не задържам никого. Всички сте добре дошли, но никого не задържам. А отговарям на много важен въпрос. Сряда, четвъртък вече ще се гледат на половина и ние вече ще ни втръснат и ще избираме кои мачове да гледам. След 11 избора, това състезание вече омръзна, затова е ниската избирателна активност. И още по-ниска ще бъде. Помните ли, на вас точно ви казах, че ако продължиме така, ще има 24 души гласували за ГЕРБ, 15 за ДПС сега, 14 за ПП, ако така продължиме. Това състезание е втръсна. И да дойдат, виждат, идват нови играчи, явяват се, излизат на сцената, след това по един или друг начин приключват. Затова не трябва да го правим. Просто не трябва да втръсваме повече на хората. Тези, които управляват, трябва да управляват, да си понасят пасивите, да си взимат активите и тогава, когато дойдат избори, да бъдат наказани или поощрени. Така съм ставал 3 пъти премиер. С резултати. Видим. Слушам ви сега вас. Госпожата, момент, госпожата пред вас. Благодаря ви, господин Борисов. Извинявайте ми се, че сте свършени. Искам да ви попитам, дали на ДПС бихте предложили място в изпълнителната власт, да те станат ваши основни партньори. И втория ми въпрос, дали с ДП ще бъдат възможни преговорите след изтеглянето на Христо Иванов от политиката. Председател на парламента, очаквате ли пак нови разправи да бъде трудно? Не случайно започнах това, че времето е за държавници и отговорни хора. След като се проведат на ниво консултации с тези екипи, ще чуеме какво желаят отделните партии, за да подкрепят подобно правителство. Сега как да ви отговоря, след като ви отговорих, че над месец не знам какво мислят. И аз чета това, което говорят. Останалите. За Христо Иванов съжалявам. Аз от години работя с него, но той си е малко такъв, като види назор и предпочита по-спокойно. Съжалявам за него. Да реванша. Не знам за какъв реванш говориш. Опозиция срещу вас. Казали, че каквото и правителството да правите, ще бъдат опозиция. Какъв е коментар? Не ви разбрах. Да предложите, ще бъдат опозиция. Твърда опозиция. Ще видим и реванша тогава. Ще видим и реванша. Ние ясно казахме, че така както сме работили с ДПС по политики, така както предлагаме на всички партии по политики да работим и да съставим едно експертно правителство,
Това е наше право. В същото време, с подобни изказвания, ще отидеме на избори. Ако всички разсъждават по този начин, понеделник ни го заявят на преговорните екипи и реванша ще е, когато определи президент. Ако това е начин на политика, аз мисля, че на реванша още повече ще ни наказват хората, защото пак същото ще се получи. Кой е реванш? С кое? Негова работа. Съжалявам. Да, слушам. Може и аз. Беше се очевидно ябълка на раздора. Това беше и в досегашния парламент. Не, до сега не беше. Делян Пеевски има несимметрично голяма власт. Възможно ли е да направите фронт анти-ДПС, да изолирате ДПС от властта, да направите така оферта към ТПДБ, към Митана, към ДСП включително? Възможно ли е такъв вариант за вас? Пак няма ни стигнат гласовете. Корнелия Нинова я чух ясно, така никога с БСП, какво да говоря с нея. Тя ясно го каза. Така. И другото е аритметика, смятайте, че виж, че не излизат. Вече ние с ППДБ, за съжаление казвам, двете партии не можем да направим правителство. И това не може. Освен това, излязоха всички организации, които бяха на изборите в България като наблюдатели, казаха, че изборите са честни, демократични и правилно проведени. Кое е асиметрично? В случая ДПС са втори. Голяма власт в институциите, в прокуратурата, в регулаторите. Не знам това да е така. Регулаторите се избираха, когато ГЕРБ беше на повременно управление. И ако внимателно прегледате нещата, ще видите, че имаше и от Атака, и от БСП, и от всички партии, във всички регулатори, за да може. И между другото, това е правилния сега сценарий за избор на регулатори. Не беше правилно това, което предлагаха колегите от ПП и ДБ. Ние с Петков да разделиме всичко на две. Това не беше правилно. Това тогава щеше да е асиметрична власт, независим регулатор и всичко останало. Благодаря. Друг? Как виждате участието на България в тази трансформация на Европа, за която вие ясно се идентифицирате като проблем и по време на тази изборната кампания и тук пред нас? И другия ми въпрос е, казахте, че госпожа Мецола ви се обадила и другите големи лидери от Европа са ви поздравили, а някои от нашите политически лидери поздравили ли след победата, обадили ли се? Това все пак е въпрос на култура. Благодаря ви, Георги Пушкуна, 2011. Да, но имам пък културата, личните неща, да не ги споделям, а кое ме предизвика с лъжи. Затова го казвам. Вие ще бъдете там. Е ли възможно партии и формации, които са далеч от определението за евроатлантически, да получат места в изпълнителната власт? Не. Не. С тях трябва, с колегите от Възраждане, може да се говори за парламентарната власт, участие в комисии, както до сега имаше разпределение на комисии, за това казах, с всички партии трябва да се намери диалог в парламент. Така че тези две задачи ще вървят успоредно. Величие отпадат ли? Величие има такъв народ, какви са позициите ли за тях? Има такъв народ, гласуваше по евроатлантически теми винаги с нас и ППДБ. Но техният лидер ще прецени как да действа. Пак казвам, отговорността е на всички. Ако всички подходят, както би казал Петков, излиза, че ние отиваме на избори, да сме опозиция всички. И на следващите избори това ще се случи. Не отхвърлям, но не мога да говоря от тяхно име. Не съм разговарял с тях. Според мен разговорите трябва да се водят от парламента, от преговорните екипи. Ако има разбирателство по теми, тогава ще събереме лидерите, ще излезем и ще кажем такова експертно правителство с такъв състав. Сме готови политическите партии да подкрепиме.
и може да се подпише единствено и само 1, 2, 3, 4, 5, какво се прави. Иначе аз също държа на думата си, че в коалиция с ДПС не е влизан. С тях сме партнирали, те са много отговорни по теми. Няма мърдане, като кажат. И ако намерим и други такива съратници, ще има правителство. Ако няма... Не влизате в коалиция. Не съм казал такова нещо. Вие преди малко ми цитирахте, ако не лъжа, че Кирил Петков е казал, че ще има реванш. Нали така? И че ще ли да били опозиция? Само двете партии не влизате в коалиция или въобще не влизате в коалиция. Готовност. Едно експертно правителство не може да работи като коалиционен формат. Защото сме много различни като партии. Но ако се разчертае рамка, в която и политики, които сме съгласни, тези, които биха се евентуално съгласили, биха били държавници, е точно да долу. Сме готови да работиме с тях. Първо, рекордната, тя ще става, този е предпоследен рекорд. Ако това, което Петков е казал, е вярно и другите повторят същите думи, следващата ще бъде новия рекорд. Защото нищо няма да се получи. При нас проблема дойде по няколко направления. Първо, това, че мача беше предрешен. Всички само това говорихте. Колко нараства разликата? 7, 8, 9, 10, 11. Второто, черната кампания, както и президента Радев каза, особено смесени райони, особено там, където, примерно, нашите симпатизанти не се харесват с ДПС. Това, което ежедневно набивахте вие като медии, ГЕРБ ДПС, ГЕРБ ДПС, накара тези симпатизанти да не отидат да гласуват. Това са няколко причини. Недократно намекна, че иска ДПС да има роля в изпълнителната власт и да има реална власт. Как тогава, ако нямате коалиция, ще влязат? Той въобще не го намеква. И резултатите, като втора политическа сила, му дават правото да си го говори. И никой не му е виновен на никого за това, че са дали такива слаби резултати. Те ги дадоха не заради нас. Дадоха ги заради слабата работа. На държавно ниво. Ако те имаха добри кметове, щяха сега да са бастионите им тези градове. А те и на градовете, където имат кметове ПП и ДБ, загубиха. Помните ли колко се радваха на Пазарджик, на Варна? Е, какво случи? Идеята по-скоро беше, ако ДПС изискат от вас да им дадете министерство. Бихте ли го направили? Аз не мога да говоря нищо сега. Защото не знам кой какво би искал. Господин Борисов, един въпрос също така. Спомни ли сте на правителство на малцинството, все пак да ви се покаже на ключ? Искам да кажа с 68 от 240. От коя? Те колко имат? Колко депутати имат? 39. Значи 60 и 30 пак не стига. Да. Това питам ли сте с това малцинство? Как ще избереме председател на парламент, когато от другата страна са ДПС, БСП, Възраждане, ИТН и Величие? Мисъл, не са въпросите, разбирам какво питате, но проиграхме този шанс заради тях. Ако те бяха повторили резултата си, сега да имаме 121, този въпрос беше логичен, на колегата му беше логичен, ако те поставяха условията с или без ДПС, логичен, но сега ние и трите правиме сравнително стабилно, малко стабилно евроатлантическо мнозинство, както се говореше. Той пак казвам, скрито или неофициално, но всичко, което мине през него, направи политически партии. Нали това го видяхме? Стефан Янев беше премиер два пъти,
направи възход. След това направи Кирил министър, Асен министър, Денков министър, след това направиха ПП и ДБ. Не съм ги направил аз. Той ги направи. През другото време управляваш със служебни правителства. Какво му е в главата, не знам. Метафорично казано, летеца да победи пожарникава пожарникава. Кой ми кара задавате такива въпроси? Просто не знам, но... други въпроси има ли, че... Кажете, вие най-последното. Господин Борисов, въпреки първото наблюдство на ГЕРБ, все пак губите над 100 000 гласа спрямо предните избори. Хайде да не гледаме какво губим. Биеме над 11%, така че и тая приказка губят. Губиме, защото казах ви причините. Някакви промени в партията след този резултат. Моля? В смисъл, за да биеме с по 21-30 на следващия? Не, за да биете с по 21-30 заради този резултат. Някой доволен от резултата. Аз съм много доволен от резултата. 11% на прекия си противник в изборите. Да се чувствам виновен, че съм ги победил толкова. Искате ли да ви отговоря по друг начин? Ако картата за нас я представете, аз не знам, Пепе, какъв цвят са. Червен, жълт, син със сигурност не са. Картата зад мене е в техния цвят. Днеска знаете ли какво ще да бъде? Щяха да казват Борисов безалтернативно, само да ни подкрепя, с никакви министри, с нищо. Още ми е пред очите, Атанасов беше в Нова телевизия и там колегите ви го запитаха. Добре, ама той е първа политическа сила. Той каза, не, трябва да ни подкрепи без нищо. Представете ли си Корнелия Нинова да е червена карта? Какво щеше да говори? Ние имаме прекрасен резултат. И ако искаме всички партии да имаме по-добри резултати, трябва да направим правителство. За да може след това едни да падат, едни да се дигат, в зависимост от работата. Сега само отиваме по един и същи начин на избор. Други остатки сред ППДБ, тъй като вече видяхме остатък... Аз не дам да се месат моята партия и не се месат ничия друга партия. За Христова, но казах, че съжалявам. Господин Борисов, за Европейския съюз, знаете ли защо обсъдваме с вас господин Росен Желязков с изказва останалите? Той има друга, по-отговорна работа. Не. Желава ви хубав ден. Желава ви хубав ден. Запомнете, след следващите избори, когато излизат резултатите, тогава има брифинг. За да не се упражняват разни пак, някой се скрил, не искал да говори, били нервни. Аз казах го още в неделя. Кога е първата среща? Ще бъдете уведомени, ще разберете. Между другото, те са разбрах.